Ама казват, много нещо било. Уникална находка, такова чудо още не е имало. Еднъж и ние нещо да разберем. Абе ние не знам, но града ще се прочуе. Ще надминем Златния Орфей. Голяма работа, Златния Орфей. Определено, не е чудно да си юрнати чужденци. А дали свободно ще се раздава? Разбира се. Значи 100 тона, сериозно? Абсолютно. Е, тогава ще има за нас. Ще има. Ще има, ако се раздава правилно и някой не се презапасява. Стопре, Забухарю, а къде точно е намерено? Намерено е там, където е трябвало да бъде намерено. Знае ли се поне кой точно го е открил? Е, много сме любопитни. Любопитство не винаги е белег на добро възпитание. А дали е чисто? Чисто, 100 на 100. Хората се вълнуват. И това е обяснимо. Хората се вълнуват и преди работа, и след работа, но най-много и главно, по време на работа, се вълнуваха за чуждото щастие и го очакваха като свое. Така беше. Хората имат право на щастие. 5 години, 10 хиляди души бяха пестили тези 100 тона от щастието си и сега имаха право да си го получат. Вълнуваше се и главният ритуалчик Михаил Деспотов. 5 години и той като града не бе сключил нито един брак, ако не броим неговите собствени. В този ден той трябваше да оправдае своето административно присъствие в ведомостите през тези 5 години, една от които дори бе високосна. Затова репетираше непрекъснато предстоящата церемония. Загриженото ръководство и актива бяха създали специален филм за нея. Не личи тенденцията, другар Годов. Пак започваш филипински. Не може всичко да проличи от пръв поглед. Но главното трябва. Да стане ясно защо правим всички тези 100 сватби наведнъж. Който се интересува и по-интелигентен, ще научи. Да, и аз мисля следващото се. Чекво? И аз съм на същото мнение. Но. Кво следва, Ванда? Ти си прав. Да, да. Това исках да кажа, да е, че... Ама ето сега заради вас. Не чух какво говори. Глупости говори. А колко лаконично е казано в концепцията на дунавските колеги. А,
тяхната концепция не ме интересува. Всеки окръг за свой крак. Ето тук нещо ми се губи. Но! Губи се загубения ритуалчик Деспотов. Филипински, моля без заяждане, поне днес. При това си кръжок ръководител. Да. Длъжностното лице Михаил Деспотов живееше един живот неописуем, по своя вина. През тези 5 години той се бе женил 3 пъти за тази жена и, използвайки своите връзки с себе си, се бе развеждал също 3 пъти. Сега май пак бе разведен. Седма степен по скалата на Рихтер. Този път жертви и разрушения няма. Но следващия... Следващия път внимавайте да не падне нещо върху главата ви. Да, да. Всъщност, обичаше ли той тази жена? Един голям въпрос. По-скоро не. Не, но онова, което го свързваше с нея, бе подозрението, че тя не го уважава достатъчно. Деспотов бе човек, дошъл на света да накара хората да го уважават. Ало, уважаема, аз ще се изкъпя и в ледена вода, но ще накарам някой да пият врава. Помнете ми думата. Чувате ли ме? Ало, на вас говоря. Ало, кой навлек звъни толкова нахално? Аз съм длъжностно лице. Трябва ли да поясняваме, че телефонът нямаше жици? Тези слушалки пестяха гордостта на двамата в периодите на разведеност. А също и през останалото време, когато искаха да си говорят официално. Какво се направила? Унищожила си триколерната ми лента? Знаем ли ние какво става в душата на човек, когато една жена се погаври с символа на неговата обществена същност?
Ало, другарко, много ви моля, отворете само за дивовече, ще закъснее. Много ви моля, другарко, отворете за малко. Хайде, че фестивала чакат. Едно, две, три. Хайде, ще изпуснем наградата. Другарко, моля ви се, другарко, може ли една лента? Лентичка, другарко. Само една трикулярна лента, нищо друго. Отворете, другарко, моля ви се. Пардон. Какво? Не мога да разбера. Абе, не може бе. Не разбрахте ли утре? Е, сега. А, моля се, момченце. Моля се, момченце, една трикулярна лента. Ето паричките. А? Мамо, един чичко иска лента. Скоро, скоро, моля се. Само една трикулярна лента, другарко. Моля ви, само една. Ленти, ленти няма. Имам спешна репетиция. Не четете ли, бе, другарко? Моля ви се, другарко, разбери. Ама, че не разбран човек. Заради такива като вас изпотрепахме децата. Това, което не виждате, е налягането. Кръвното. Артериалното налягане на героя се бе вдигнало и в ушите му бучеше водопад. Може би костенец. Може би Ниагара, Джендема. И все пак дългът преди всичко. Но тролейбусът не спя. Нови пет деления на скалата за кръвното налягане. Откъде се познаваме? Какво бе? Ние с вас откъде се познаваме? Не се познаваме. А след като не се познаваме, защо се гаврите с достоинството? Какво достоинство? Защо ме карате да припкам по диатрофея и ме говорите на ти? А, вие за това ли? А, ние за това. Отечка има някъде. Отечка. Слизай, до тук возим. До тук возят. Това вие ли сте? Да, аз съм. Не си приличате. Защо? Много сте млад. На снимката. Благодаря. Благодаря. Извинявайте. Колко много техника е хвърлил човека в своята жажда за законно щастие, в желанието си да живее законно. 6 дни бяха нужни на Твореца да създаде този свят. Но от тогава до днес продължават довършителните работи. 5 години се строи този дом на младоженица. В 8:02 се вижда, че липсва една буква. Какви сме, Боже, винаги готови да се хванат за буквата. Младоженец. Както и предполагах. Само за предполагане не бива нас. Липсва буква на такова високо място. Ти пък как видя? Донасят хората. Любеле! Липсва буква! А? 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 Кое? А! Смо!
нощи беше тука? Значи открадната, да. Ванда, да се съобщи в милицията. Общественото да се пази като част. Глупости. Пали! Няма да стане. Защо? Защото като запаля, става отечка. Филипински, какво значи отечка? Интересен въпрос, така. Пуснали тока, да. Изгаря главната фаза на града. Спират тролеи, фабрики, всичко. Ей, това е отечка. Отечка, мотечка, не ме интересува, аз имам сватби да правя. 100 сватби. Хората плачат за жилища, детски домове, а ние... А колко сватби трябва да направи Токио? Капитализъм! 13 милиона! Шат! Оставете го, звънчето е убедено. Убеждение? Идеология някаква. Хайвани. Е, да, но наш. Качвай се и пали! Токио! Аз съм на мнение, че... Не тища мнението! Нагазаки! Аз съм на мнение, че... Какво мнение, когато аз съм тук? Мнение. Да, каква ужасна младеж се е навъдила. Моля! Казва Платон преди 2500 години. Ти много, много не ми цитирай, ами иди при младоженците да не започнем да ги развеждаме преди да сме ги венчали. Къде пропадна той хайванин Деспотов? Що не се пазиш, бе? Опаков! Идват дни, когато всичко тръгва срещу теб. Да ти попречи да бъдеш добър. Точка. И то точно върху главата на тоя, от когото зависи всичко днес. Многоточие. Какви качества имат цветята? Аромат. Цвят. Будли. Свежест. Свежест. Не, увяхват. А този букет не увяхва, защото е направен от съвременна материя. Той е символ на вашата любов и връзка. Като снопа на Посейдон. След церемонията той ще влезе под инвентарен номер 1 в единствения музей на младоженческото движение. За борба против алиенацията. Което ще рече какво? Отчуждението. Напред. Няма ли го? И при вас ли го няма? Да. Не ми ли вярваш? Не обичам, когато един мъж приказва много. Аз не приказвам. Филипински, ти какво правиш тук? Ванда, няма ли го? Няма го. Търси си го пак. Аз направих да се оженят 200 души. Толкова ли ми може да го смените пък този господин другар? Ами булките и чакате. Другаре Деспотов, другаре Михаил Деспотов е незаменим републикански специалист. Ритуалчик. Нас не учиха, че незаменими кадри няма. Тази грешка се отчете. Миналата година той спечели състезанието за предсрочно и качествено женене в Карлови Вари. Донесе златен медал и кристална купа. Златен медал. Сума нашенци какво ли ни донеса от Европа? Е дадено, Карлови Вари. Това бе и истина, и не бе истина. Михаил Деспотов имаше някакъв административен чар, някакво служебно обаяние. Сключените от него бракове се отличаваха с необикновена здравина и издръжливост. Той умееше да придава сериозност на това наглед невинно занимание да се женят хората. Аз, например, когато бях в университета... Ти пък кога си бил в университет? Как? Я по-добре намери си. Тотната двойка, че става ми за срам. Да пуснем някой да минат по два пъти? Това да не си посмял.
фалшификатор такъв. Сефте. Филипински. Да. Моля ви, идете заключете младоженците да не се разбягат. А, да ги... Моля. Моля. Е, хайде. Моля. Значи започваме най-сетне. Ванда, мистотната двойка. Тъкмо другаря Деспотов е разведен. Нека се ожени. За Ванда? Шт, Ванда е заета. За жена си? За жена си, аз не мога да я понасям. Чунки им другите могат. А какво ти стана сега? Зъп. Не мога да говоря. Ами сватбите? А? Никакви сватби не може да има. О, ще има. Ами? Иди да ти шибнат една инжекция. А, иди ти. Аз сега имам работа. После ще обясня. Защо трябва после, да ми шибнат? После ще обясня аз. Ванда, свържи ме с поликлиниката. Ало? Ало, поликли. Ало, поликли. Ало, поликли. Ало, поликли. Какво си направила? Аз говоря със себе си. Гасете, гасете, друга! Другари, поради от заболяване на забобол, на служителя упълномощен... Другари! Извинете. Другари, поради заболяване от забобол на служителя упълномощен да ви преведе от едно състояние в друго... Вие виждате един безмълвен и интелектуален подвиг. С цялото си същество, ум, талант и изобретателност, неща, които в други времена биха направили чудеса. И той стои сега и прикрива фланговете на своите колеги. Защото фланговете на нашите колеги са и наши флангове. Колко често забравяме това. Той... печели време. Те са печелили вместо него, когато препие или отсъства, той развлича. И те са развличали някога. Той отвлича внимание, той бави. Но не е ли така навсякъде в живота? Пък и живота не е ли същото? Има ли бракът бъдеще? Ще отпадне ли някой ден? Защо Христос остана неженен? Защо и Александър Македонски живя в грях, а Клаудия кардинале се ожени и бе щастлива? Интересни случки. Например, това е за кръводаряване. Вторичните суровини. Момент. Така. За ползата и вредата от брака. Още през 1900-ната година на една гара веднъж един човек... Лицата с предимство дойдат пред втора аудитория. Да. Сестра Кременск. Добре. Аман от ходатайства, аман. Добре. Кой е Михаил Деспотов? Защо? Не ми пречете. Кой е Михаил Деспотов? Защо? Кой е Михаил? Аз съм. Защо не казвате? Ами нали ви казвам? Ама кога? Ами сега. Не чухте ли? Чух, не съм глуха. Вика ви главния лекар. Мене ли? Вас. Добре.
Доктор Симеонов, точно днес ли намерихте да насрочите тази бригада? Защо, Краси? Днес можех да се оженя. Ами? 100 сватби! Какъв шанс? Преди всичко производството, Краси. Ами основната клетка на обществото? Да? Не? А, пардон, т.е. не. Извинете, може би съм сбъркал... А, не, не сте сбъркали, но... Сбъркали сте. Извинете, Деспотов. Какво да правим? Бригада? Щото... Долу ми казаха да се кача горе, сега пък... Сега пък ще отидете долу. Там ще ви оправят. Болката е илюзия, както и всичко останало. Сега боли ли? Да. По-категорично? Да. Не трябва. Преди 15 секунди следваше да мине. Не бих се отнесъл с ирония към хипнозата. Тя е мощен резерв на съвременната медицина. Деспотов в момента надценява своята болка и подценява възможностите на съвременната парапсихология. Такива сме си ние. Винаги готови да поставим своя болен зъб над успехите на цялото ни здравеопазване. Помага ли, госпожа? Тята работа. Аз от 3 години съм експериментална пенсионерка и нищо. Тихо, моля! Тихо, ще има пак дърпане на уши! Слушайте, Деспотов, аз се пошегувах. Не ми нарушавайте брой. Хората чакат вече 2 години. Да чакат? Обещали сме конвейерна линия за 100 за боболни. Обещали сме. Главният лекар не може да лекува само, защото лекарът, инженер доктор Тошков, седи върху съндъците с машините и вместо да ги монтира, вече цели 2 години спори кой къде е ходил. И ще спори. Защото и вие сте ходили, и Цветарски е ходил, и Алипев е ходил. Всички сте ходили. Той никъде не е ходил. Аз никъде не съм ходил. Нали бях долу, казаха ми да се кача пак горе. Той чака. Чакам, да. И аз чакам. Всички чакаме. Доктор Тошков, инженер доктор Тошков, монтира и машините и заминава и с младоженците за Венеция. Мене ми Венеция не трябва. Мене ми Швеция трябва. Е, добре, Швеция, Швеция! Монтирай машините и заминавай! Швеция, Норвегия! А, не. Без тия. На мене тия парчета не минават. Мене са ме учили да бъда честен и откровен. Да казвам това, което мисля. Първо Швеция, после всичко останало. Михаил Деспотов не можеше да понася високи мъже, облечени в бяло. Бе гледал някакъв подобен филм за Освенцим и сега му се струваше, че всеки миг някой от мъжете ще извади пистолет и ще застреля кой знае защо не другия мъж, а него самия. И когато си спомни, че е гледал този филм заедно с жена си, той припадна. В равносметка стана така, че когато го заболя зъб, него го набиха. Останалото са подробности. Опа! Ама ти си... Здравей, момче! Абе, ти... Мухи ще ловиш. Ама ти... Стой! Никой да не мърда! Така! Така! Така, както те на заседание... Колектива, моля ви! Другаро, ма не ставайте, де! Айде, добре, минете малко сега всички вляво. Така, застанете както момент. Живота. Така, така, така. Така, готови. Айде, готови. Снимам. Внимание, другари. Сега започваме с близките планове. Така, нека останеш търкел. Така, така. Да. Много е, другари, човек да си има близки. Така. Така. Благодаря. Благодаря. Вие бяхте, другаря? Гадулков, Гадулков! Така както сте сега, в един общ план. Да, заповедайте, се почерпим първо, после... Да заповедайте. Излезем, да хванем сградата и отвън. По мое мнение, отвън липсва буква, а аз... Опаков, задръж си мнението, не ти го искам мнението. Ние тук 5 години забранихме да се женят хората, за да осигурим толкова сватби, сега ще си играем на мнение. Ма вие така ли? Ами, как? Няма как. Строителството се проточи, нови технологии, реконструкции, реорганизации, рационализации. Ванда, коняка после. Разбирате ли? Ало! Филиповски, ало! Филиповски, ало! Филипински! Както винаги, ведомствата спорят. За какво? В 10 часа и 5 минути пристигат живи и здрави пилетата за банкет, който трябваше да започне.
Светът непрекъснато трябва да се доработва. Спишете ми и да си вървя. А кой ще стовари пилетата? Е, да не би аз. Да не би пък аз. Докараха пилета. А он е другар оздравя ли? Он е другар не е оздравял и никакъв го няма. Нямаше нужда да му варят зъба, можеше аз да му го избия. Ако е събой, аз мога повече. Този ли е другаря? Този. Разпишете. Тук, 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 тук. А така. Браво. Благодаря. Айде. Айде, де, кога ще ни жените? Тишина, друга. Ама не дейте така. Малката, пардон. Мигове. Неделят от започване на тържествената церемония. Всеки се жени за себе си. Но всички ние се женим заедно. И, другари, става едно великолепно съчетание на индивидуалното с колективно. Което пък е наша цел. Да. Внимание. Оставете вестника за приспиване. Айде, дес. Внимание. 9 начало. 14 край на тържеството. После веселие. Осигурено е за всяко семейство по половин пиле. И торта. И забележете всичко това безплатно. После се плаща цял живот. Пъстете го в милицията, в затвора, в болницата. Тръгваме! Тичаме! Ами, айде бягайте, де! Олега, моля се! Въпреки мерките е успяла да избяга една двойка. При това старц! Филипински! Моля ви, върнете се веднага при младоженците. Подцелете постовете, за да не избягат и други старци. Ясно, ясно. Добър ден, другари Годулко. Още когато шиеше роклята с триколорни апликации, другарката Деспотова знаеше коя ще бъде стотната брачна двойка. Въпреки че страда в брака, жената е същество, което е винаги готово да се ожени. Женила съм се вече 3 пъти за него. Нека опита някоя друга. Например, Ванда. Ванда? Я не ме заплетайте. Това не е официален отговор. Говорете за себе си. Преди всичко интересите на града. Аз съм се женила за него 3 пъти. Но мога и пак. Ето, това е вече отговор. Ох! Стига с това отчуждение, с тая алиенация. Алиенация. Може и така. Как са болките? Кармачки. Не отбивайте преждевременно своите кармачета. Михаил Деспотов преди половин век бе отбит преждевременно и за цял живот му остана огорчението, че нещо не е получил и нещо не е както трябва. И когато видя жена си, той разбра, че за него няма друг път, освен през прозореца и на свобода. Това му даваше много възможности и най-важното – правото на отпуск по болест. Защото и в най-отчаяните си мигове българинът е реалист. Той мисли за последствията. Или вие сте луди, или аз. Друго положение няма. Няма. С Богом! Чакай! Опа! Другар Деспотов, извинявайте. За какво? Ами за точката на изречението. Моля ти се! Знаете ли, аз съм на мнение, че... Кажи го на Гадулко! То не ми иска мнението. И на мен не ми трябва. Бъдете се здраво, така. Елате, другар. Малко съзнание, по-смело, така, напред.
Максиме! Внимание! Първо. Улавяне на перото. Второ. Опъване. Трето. Отделяне. Тоест отскубване. По този начин ние се приближаваме към най-върховния миг на удоволствието. На сватбата си да изедем собственоръчно оскубано пиле. Да. Днес във вашия най-фатален ден между нас ще се появят журналисти и прочие. Всички оние, които ще ни отразяват. Защото ние сме почин. Възможно е да ви зададат коварния въпрос. Защо се жените? Ах се ме! Да, аз... Защо се жените? По примера на първенците. Магда ти? И аз мисля също. До вас, журналисти, няма да допускаме. Албена, защо се жените? Ай? Ми... Не знам. И каква, как така бе? Не знам. Няма, ами! Навеждаш глава и изчервяваш се. Представиш прочутата българска свинливост. Изпълнявай, Давиде. Още по-свинливо. Така. Бракът е велико тайнство. Добре. Вие. Аз ще кажа, че се женя в пълно съзнание и без никаква принуда за жителство. И още нещо. Да, че съм радостен и щастлив за апартамента на баща. Колко перушина трябва да оскубам, за да се оженим? Ще дойде ден, когато ще питаш, мила Зорке, защо не продължихме да скубим перушина. И ще си скубеш перуката, но ще бъде късно. А вие защо се жените? Ами, ние като чухме за алиенацията и решихме да се включиме. Алиенация. Алиенация? Лично го чух. Така ли? Пада! Няма ли го още? Какво става? Измисли нещо. Он не продължава да го няма. До кога ще се прави на маймуна? И нищо да върви ти. Да. Доволен съм от вас, деца. Много съм доволен. А сега да приложим знанията в жива практика. По-полека. Знаете ли какво е казал Октавиан Август? Какво? Бърза и бавно. Благодаря ви. А вие знаете ли какво е казал Юлий Цезар? Не знае, момент да запиши. Запишете си го. Всяка жаба да се знае гьола и мястото в нея. Шегодилец. Ако беше смазал колелетата и билет нямаш. Я се погледни, възрастен човек. Чудни хора, мама му стара. Това на нищо не прилича. Колко? Тук къде? До тук. Пет. Моля. Защо спираш, мама? Не ви казах, съм до тук. Отче, той свят е пълен с луди. Може да сме всякакви, но сме добросъвестни такива. Те не знаят колко малко ми трябва мене, за да кипна. Като кипли дебел човек, веднага заспива. Един чиновник ще не разиграва. Сигурно си пие някакъв кафето. Не го пие. Ами, наверно, е офейкал при някоя маргиолица. Кой? Той.
Републиканският специалист по бързо женене, деспот. Какво искаш от човека, който три пъти се е женил за жена си? И 15 минути и 20 секунди. И 15 минути и 21 секунди. Назад. Напред се. Напред се. Назад се. Назад се. Палът! Омега! Опаков! Оп! Опаков! Оп! Любене! Ехо! Опаков! Е, тука съм! Какво търсиш там, а? Търся. Я не ми говори глупости, ами си сяда и зад волана. Не мога да карам. Ванда! Взеха ми книжката. Пак ли? Другаро Гадалков, защо не го смениш тоя деспота? Ясно ми са така. Що си свети кия лоши хората, бе, другари? Защо? Не виждаме голямото, слънчевото. Все други работи ни се привиждат на нас. Аз съм на мнение. Шшш! Па машинам. Я погледнете, бе, другари. Кое? Розите. Сред рози живеем. А виждаме само, че един човек го заболял зъб. И хайде, да го сменеме. От живота няма нищо по-хубаве, другари, нали? Мавро, вяла ме запали. Веднага, другари, готов. По запалването са малко слабо. Колко е хубаво наоколо, нали, Ванда? Особено Ванда, нали, Ванда? А ние се едем, като триещи се части. Както се изразяваше директора на механотехникума. Ето и сега. Не вярваме на човека, деспотов. Аз съм на мнение, че... Какво? А не, вие не се интересувате от моето мнение. Кажи де. Мисля, че няма смисъл. Е, кажи де. А не, няма нужда. Пшт, кажи го! Ако не е хлороформ, стояга. Къде е хлороформ? Ей тук. Шаферчетата, моля. Айде, шаферчетата, станете прави. Подредете се в една редичка. Да. Това не са шаферчета. А какво? Децата на нашите младоженци. Хич не ви разбирам. Именно понеже работата се проточи. Да. И понеже любовта не чака, да, затова тези деца, да, не са шаферчета. Прав сте. Всъщност, като ги погледнеш, по нищо не им личи. Айде, айде. Сватбената торта е най-сладка кога? Когато си я приготвиш сам. Вие ще остареете, децата ви също. Но тази истина ще остане. Защо? Защото... Защото... е истинска. Една любов осмисля целия живот. Ах, когато аз се омъжвах, имаше такива блестящи мълни. Не ми говори за тази сватба, молец. Защо? На твоята пък греше такова, мило слънце. На първата ми, на втората ли двете се пукаха от студ? Сега на коя си? А ти? На третата. И аз. Макар и с 10 часа по-късно, но все същия ден и представителите на масовата информация припкат по горещите стъпки на събитието. Никога няма да се целувам в твоята кола. После ме пита, защо се разминаваме толкова пъти. Ще се разминем ли пак? Смущаваш ме. Още ли? Винаги, винаги си ме смущавала. Ако ти беше свободен сега, щяхме да се оженим. Ами... Да, говоря сериозно. Аз съм свободен, ще отиде и ще им кажа. Правите 100 сватби, направете още една. Ще им кажа, обичам тази жена 25 години. Скарахме се, тя се ожени, аз чаках, не издържах и аз се ожених. Тогава тя се разведе, после аз. Но тя пак се ожени, после аз. Сега съм свободен. И аз съм свободна.
Тук ли намерихте? Еми, ние решихме малко да се оженим. Карайте, че после сигурно няма да ви е до целувки. Ей, приятел, я чакам. Къде ще триш подметките? Ела, ти си хубав човек. Я, качвай се. Благодаря ви. Как да им кажа? Желая ви щастие. Просто и ясно. Желая ви щастие. А ако не им желая щастие? Защо? Защо? От всеки по капка обида и ето, аз се давя в това огромно море. Малка психосекс аномалия. Опитайте се да преодолеете себе си. Знаете ли колко е приятна една такава победа? Не мога. Добре, че не бях онзи сержант. Кой сержант? Сержант, който държи ключите на ракетната площадка някакси по света. Той не натиска копчето. Но аз с удоволствие би го натиснал. Чапък толкова. Да. А какво ще правят вашите младоженци? Моля ви се, не ми говорите за тях, че ще скоча от терасата. Просто ми се повдига. Това е от каймата. Каймата. Хората не са виновни, другари. А кой? Огорчен или не, нашият съвременник Деспотов работеше по чувство. Чувството му подсказваше, че сватби не трябва да има. Той виждаше, че отношението към брака от тия хора не е достатъчно сериозно. Той трябваше да ги накара да го уважават. Точка и точка. Опа, начало! Добре, какво е казал цар Крум на Никифор, непознати другарю? Моля ви се, непознати другарю. Какво е казал? Кажи му, шефе. Като не щеш, мира, Милчо, на ти секира. Разбрахте ли ме? Ганстери! Спокойно. Започваме, другари! Започваме! Над нас са трудностите! Пред нас е бъдещето! А това е важното! Нали? Влез. Румене, остави на себе, моля ти се. Излез. Какви са тия номера? Не са номера. На кого ги свиваш, защо бягаш? Защото съм обиден от хората. Затова. Глупости, Милчо! Точно за това. Ги ожени, за да покажеш, че си благороден. Другарю Гадулков, другарю началник, моля ви, отложете тържеството. Сватби няма да има. Но аз съм огорчен. Благодаря ти, Милчо. Моля ви. Значи ти ме закла. Благодаря ти. Румене, внимай да не скочи през прозорца, да не посегне на себе си. Отговаряш лично пред мен и обществото. Съвременници сме на нещо невиждано. Някога Людвиг 14 каза, държавата, това съм аз. Сега един чиновник казваше пред очите на цял град, бракът, това съм аз. Но Людвиг бе един, макар и 14-ти, а колко чиновници, брате мой, колко чиновници. 4 в ляво така, 2, 3, 4, моля ви се за съзнание. Сигнал има. Така. Положението е катастрофално. И което е най-страшното, пристигнаха представителите на масовата информация. Извинете. Иска ли някой думата?
Опаков. Опаков. Положението е... Ани... Мухиловим. Кой друг иска думата? Аз искам думата. Как се казва, другаря? Домозчиев. Внимание, колегата Домозчиев иска думата. Да. Аз изобщо, другари, искам да кажа следующото се. С мълчание нищо няма да се оправи. Затова трябва нещо да се направи, за да се оправи. Хубаво, умно говори другари Домозчиев. Друг? Това е... И аз мисля същото. Ванда, кафето после. Филипински, аз съм. Мафред, аз съм. Айде, иди си гледай работата и без това от тебе не можем да очакваме кой знае какъв съвет. Е? Хайде. Другари! Внимание! Искам да ви съобщя... Ама не дейте така! Другаря Деспотов ще дойде! Оставете там тази вода! Внимание! Моля за малко внимание! Внимание! Ако сляза това корабче там... Внимание! Другари! Не дайте така и на мен не е толкова кой въпрос. Хайде, малко внимание към мен! Погледнете ме! Още ли си обиден, Милча? Още. Ти не можеш да разиграваш цял град. И апартамент в новите блокове щеше да получиш. Ама принизяваш разговора, другарю Гадулков. Казах не. Така ли? Така. Сега пък аз ще те заколя. Ето го! Снимайте го, другари! Да те покажа аз тебе по телевизията. Да те видя на окръг, че да те питам после какво ще правиш. Странно. Днес хората понякога се страхуват повече от своите окръзи, отколкото от цялата държава. Какви странни неща. Започва си! Обувките си! Не моля за това! Да влязат. Пожелание, пожелание, пожелание. Полека, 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 полека. Кой е това безобразие? Правиш да си нов човек. Това не е родилен дом. Другари Гадулков, другари Гадулков! Другари Гадулков, това не са 100 сватби, а сбирщина. Излезте всички вън! И влезте както се полага.
И вие. И вие. Незаслужената привилегия за едни е дискриминация за другите. Вървете! Какво ме гледате така? Айде, мъртайте, бе! Айде, моля ви се, вие двамата, какви сте тук? Айде сега, дай назад, дай назад, минавайте! Айде, по-бързо, дай, по-бързо! Айде, айде! Какво тук? Другари, другарките, които ще раждат, не дайте така, моля ви се. Излагаме се направо. Моля ви се. Строй се! По-бързо, по-бързо. Ходом! Ходом! Марш! Леви! Леви! Раз, два, три. Кръчете малко! А така? Стой! Раз! Какви са тия номера? Спунов. Любене, Опаков, какви са тия номера? Любене, Опаков, какви са тия номера? Какви номера, бе, другарю Гадулков? Попитали кучето, защо му е рунтава опашката? Каква опашка, какво куче? Какво куче? Рунтава опашка. А, бе, слушай, Опаков, стига с твоите глупости. Така ли? Добре. Чакай, чакай. Значи с рунтава, а? Алло, Опаков, алло! Аз не съм за подигравка. Аз съм Михаил Деспотов. Затова искам ред и почитание. Добре, добре. Другарю Гадулков, той избяга през суфлерската будка. Другарки и другари, няма какво да се чудим, другари. Колкото и да ви е странно, другаря Деспотов е прав. Знаем ние само да се чудим и да критикуваме. А другаря Деспотов иска да ни научи на ред. Казано е да има тържественост и ще има. Прав е другаря Деспотов. Колкото е прав, толкова е да е жив. На колене ни кара да падаме. Бре, ние 500 години не паднахме. Ева, сега ще паднем. Абе, мамка, пардон. Той човек няма ли майка, баща, баба, дядо? Ванда да се издирят всичките му близки. Да си видят чедото. Какъв звер са откърмили. Как ни закла откъм гърба? Как ни пропадна прекрасната рецитивка? Дето щеше да ни разчуе из града. Окръга! И ако е рекал... Света! Каква ле нация? Един чиновник се явява... И край на борбата. Абе, няма ли някой вуйчо тоя? Има, има, другарю Гадулков. Има някой си... господин. Другаря? Господинов? Какво пък? Техните баби чакаха дори до 9 години. Внучките пък не искат десетина часа да чакат. Какви припряни станахме? Заради мен го направи. Искат ми Менделсон. Да, бе. Композитор. Фотпуск съм. Композитор немски. Какъв е той? Немски, Германия. Не се чува. Германия. Коя? Гетерето или Гетерето? Западен Берлин. Огняне. Огнян слуша. Изпрати за нула време Менделсоновия сватбен. Та, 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 та. Чули, Огняне? Огнян чу, а в фонотеката реорганизация, инвентаризация. Арбайтнихт. Какво? Как така арбайтнихт? Когато цялото наше общество напряга сили. Знаеш ли новия вид? Каква е разликата между шведската тройка и руската?
Абе, Мирчо, да не биде Хендел. Не може да е Хендел, трябва да е Мендел. Аз ще ти кажа, се му забравиха си тия хора. Не им стига Мендел, Менделсон иска. Само не разкарват, после викат децата ни хулигани. Не може ли евентуално? Кажете. Не, нищо, нищо. А на Антарктида студ. Странно. Когато всичко изглеждаше безнадежно, на помощ се притече бързата помощ. Ама защо, ама как? Малко ли са и в медицината неизяснените въпроси? Моля ви се, доктор Дескотов, с толкова години се разминаваме, моля ви се! И аз се разминавайте още, че да не плачете после. Доктор Дескотов, от вашето добро сърце зависи не само нашето щастие, но щастие на този малък, на героичен град. Точно така! Малък, но затънал до гуша в зеленина. Моля ви се, оставете. Моли ви, дадете помощ! Тая страна не боли, моли! Какво? Ти чуваш? Какво? Женете, че ви Вие бяхте прав. Затова много се извиняваме от името на колектива. Виновницата е наказана с преместване на по-висока длъжност. Но от твоя страна, другаря Деспотов, трябваше да ни кажеш, че е другаря Деспотов. Как се казваш? Ясен. Защо трябваше да стигаме до тук, другаря Ясен? Защо? Да? Никой не те разбира така, както аз. Но жени ги, те си го заслужават. Ще ги озене, Ясен, що му казваш? Защо плачеш това лице? Милчо, а? Аз размислих. Щом си бил толкова велик човек, на мене не ми трябваш. Живей си с твоя град. Защото си ми противен. А, не. Да. Само такива да ги нямаме. Ще миниш ти с мен под брашния покров. И отново ще мъкнем Ерема заедно. Няма да бъде все това, което ти искаш. И в този момент, когато вие, т.е. ние, преминаваме от едно състояние в друго, и когато администрацията най-после застана на своя пост, излезе, че сега пък населението не е на мястото си, както много пъти и на много други места.